Здравейте на всички! В това видео ще разгледаме секцията от Intuitive, която се отнася до нощния пейзаж с звезди и Млечния път. Така че като натиснем бутона меню в горната част, се спускаме до опцията Млечен път и звездни следи. Натискайки върху нея, ще влезем в частта, посветена именно на този фотографски жанр. Това, което трябва да направим, е да следваме последователността, в която са подредени бутоните на интерфейса. Първата част е посветена на фотографирането на небето, средната част е посветена на звездните следи с мек метод и метод на интервал, а частта с надписа в зелено е посветена на фотографията на терена. Това, което ще направим, са разделени снимки на полето, някои фотографии за небето с определени параметри на снимане и други снимки, посветени на долната част на пейзажа, т.е. по-тъмния терен. След това ще заредим светлините, които са снимките на небето, ще ги потърсим в компютъра си и ще ги изберем. Можем да направим колкото искаме светлини на полето, но аз препоръчвам да не надвишавате 5 снимки, ако използвате ултраширокоъгълни обективи като 10 мм, 8 мм за APS-C или 14 мм за пълноформатни. В този случай аз използвах 14 мм, за това ще избера 4 снимки. Ако използвате стандартни широкоъгълни обективи като 24 мм, можете да направите до 10 на снимки без големи проблеми. Защо ви казвам това? Защото ултраширокоъгълните обективи като 14 мм по краищата представят изкривявания и тези изкривявания леко удължават звездите. А това, което може да се случи, е, че софтуерът при опит да подравни тези звезди може да се сблъска с някаква грешка. Нека сега натиснем OK. По този начин Intuitive ще постави нашите фотографии на различни слоеве. След като нашите снимки, посветени на Млечния път, са поставени на слоеве, можем да направим селекция на звездите, за да ги подравним, защото звездите ще се движат в небето с всеки следващ кадър. Нашата основна цел в това сливане е да подравним фотографиите така, че да бъдат абсолютно прецизно една върху друга, за да се подчертаят чрез осветление и да се намали шумът в изображението. Натискаме върху Избери, вижте, че се избират именно звездите. Можем да натиснем бутона за разширяване, като можем да го натиснем колкото пъти пожелаем. Моят съвет е да увеличите мащаба на звездите и да премахнете селекцията от първоначалните слоеве, като оставите активен само последния. По този начин ще можете да проверите дали селекцията обхваща и звездите от последния кадър, който сте заредили. В този случай ще натисна отново и виждам, че те влизат в селекцията. След като направя това, мога да коригирам селекцията и това, което ще направя, е да натисна върху Система селекция, след което ще натисна Извадете, защото трябва да премахна и за това ще рисувам върху зоните, които не ме интересува да бъдат избрани. Освен частта от подлежащия терен, бих ви препоръчал да премахнете избора на частта, която е близо до фотографския хоризонт. В този случай планините и цялата част от краищата на фотографията и звездите. Особено ако сте снимали с ултраширокоъгълни обективи, по същата причина, която споменах по-рано. След като извършим тази операция, можем да натиснем бутона за подравняване и обединяване. Ето го крайният резултат, нашето подравняване на звездите и почистване. Сега можем да ретушираме небето, натискаме върху подобряване на небето, преместваме се на страницата с инструменти. Моля, не забравяйте да обедините видимите слоеве. Натиснете върху автоколор, за да дадете малко повече яснота. Напомням ви, че всички тези промени трябва да се правят по ваш вкус. Няма фиксирани правила за използване. Ще дам щрих на изсветляване.
Не забравяйте винаги да обединявате видимите слоеве четка за изсветляване и също така штрих на насищане, защо не. Можем също така да натиснем бутона премахване на 8 пиксела за сигурност, за да се затъмни леко и да се контрастира фотографията. След това имам възможността да се върна на страницата с звездното небе и да почистя всичко с помощта на Dark кадрите и Bias кадрите. Тези видове фотографски изображения се създават, когато капачката се задържа върху обектива, така че да бъдат абсолютно черни. Dark кадрите служат за намаляване на стандартния шум, докато Bias кадрите са предназначени за намаляване на горещите пиксели, които се появяват поради прегряване на сензора. Обикновено се правят около 10 на Dark кадри, но вие ще изберете точния брой, като параметрите на снимане са идентични с тези, използвани за Light кадрите, така че ще бъдат същите ISO, същите времена и същите диафрагми. Докато за фотографиите от тип Bias параметрите на снимане ще претърпят някои промени по отношение на времето на експозиция, така че ще останат същите диафрагми и идентични ISO стойности като на снимките Light, но времето на експозиция ще бъде възможно най-кратко, така че в зависимост от фотоапарата, който притежаваме, ще бъде около 1 4000 от секундата или дори 1 8000 от секундата. Броят на снимките Bias обаче ще се увеличи значително, защото ще бъдат 5 Bias за всяка Dark, която сме направили, така че ако в хипотетичен случай съм направил 10 снимки Dark, ще трябва да направя 5-10 снимки Bias. След като съм направил тези снимки, ще ми е достатъчно да натисна бутона Dark, да ги потърся, където съм ги архивирал на компютъра, да избера типа на разширението, с което са запазени, да ги избера всички и да натисна Отвори. По този начин Intuitive ще интегрира тези кадри с нашата фотография и по този начин ще елиминира наличния цифров шум от изображението. В зависимост от компютърната система, която притежаваме, както и от броя на снимките, които Intuitive и Photoshop ще трябва да заредят, ще е необходимо време, което може да варира в различните случаи. В това видео сега ще ускоря и ще изрежа тази част, за да стигнем веднага до крайния резултат. Продължаваме с качването на Bias. Достатъчно е да натиснем съответния бутон, да ги намерим в нашия компютър, да изберем разширението и да изберем всички кадри, в моя случай 50, натискаме отваряне и софтуерът ще започне да работи. След като зареждането на BIAS файловете приключи, можем да направим няколко корекции в страницата с инструменти. Можем да използваме четка за изсветляване, за да добавим малко повече яркост към ядрото на Млечния път и по същия начин да приложим и малко повече яснота и отчетливост. Сега просто ще обединим всички видими слоеве и ще преминем към снимките, предназначени за терена. Сега ще вземем снимките, посветени на пейзажа отдолу. Ще ми бъде достатъчно да натисна бутона за пейзаж и да избера серията от снимки, които съм посветил именно на пейзажа под звездите, за да намаля цифровия шум. Ще ги избера от компютъра си. В този конкретен случай съм направил 5 фотографии. Броят можете да изберете вие, обикновено поне няколко, защото колкото повече снимки се правят, толкова повече ще се намали цифровият шум в изображението. Параметрите за заснемане обикновено се различават малко от тези за звездите, което означава, че ще намалим ISO-то, ще затворим диафрагмата още малко, за да увеличим дълбочината на полето и леко ще удължим времето за експонация, за да влезе значително повече светлина. Сега натискам ОК и изчакваме Intuitive да обедини тези фотографии, за да намали цифровия шум. Сега можем да усъвършенстваме леко фотографията, като използваме наличните инструменти и натиснем автотон и автонива, за да осветлим малко повече изображението.
След това се връщаме на нашата страница с звездите, копираме слоя, преминаваме към фотографията с звездите на Млечния път и поставяме слоя по този начин. Така имам и двете фотографии поставени на слоеве, като тази на терена е отгоре. Следователно мога да избера терена по такъв начин, че да създам това селектиране и като го маскирам, ще успея да обединя небето от моята фотография, посветена на Млечния път, и терена от снимката, посветена на нощния пейзаж, който е отдолу. След това ще бъде напълно достатъчно да натисна върху уникални нива и да ги финализирам в камера RAW. Всички промени, които ще бъдат извършени в камера RAW по време на процеса на разработване, остават с личен характер. И според собствените си предпочитания, аз ще се огранича до леко увеличаване на експозицията, повишаване на контраста и намаляване на светлините, но това, което ще бъде от съществено значение, е да се опитам да съчетая добре цветовете на небето с цветовете на терена. Ще добавя линейна маска към терена и ще я преместя на нивото на фотографския хоризонт. По този начин всичко, което ще модифицирам в момента, ще се случи върху маскираната в червено част. Ще затъмня част от терена, ще увелича контраста, ще намаля сенките и ще го охладя малко повече. Натискайки бутона ОК, ние се връщаме обратно в програмата Adobe Photoshop. Сега имаме възможността да коригираме леко цветните доминанти на хоризонта чрез използването на инструмента гъба и тук можем да премахнем жълтеникавите и оранжевите доминанти на хоризонта.